Така и на земята. На същият ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете, както ние прощаваме на длъжниците си. И ни въвеждай в изкушение и избави ни от лукавия. Защото, Господи, Твое царството и силата и славата сега и винаги във веки веков. Амин. Благодарим Ти, Господи, благодарим Ти, че ни даде тази възможност да посетим този свещен храм православен, да отправим своите молитви към Теб и да закрили, Господи, нас, нашите семейства и всички близки, които обичаме.